Тази година огънят ще бъде запален в памет на героите, загинали за свободата на България. През 2023 година се навършват 150 годишнината от кончината на апостола Васил Левски, 120 години от Илинденско-Преображенското въстание, 180 години от рождението на Георги Бенковски и 160 години от рождението на генерал Иван Колев. За героите на България! За по-чест! Запалянето на огъня към кладата да пристъпят женска чета Родана с войвода Екатерина Йорданова, комитет Родолюбие Пловдив и четата на Гида Хайдут, заедно с всички доброволци за церемонията. Моля участниците по-бързо да се придвижват към кладата. Нека всички, които сме тук тази вечер, за миг загърбим различията между нас и да се превърнем в един народ, който почита паметта на своите деди и герои. За Левски и Ботев, за Хаджи Димитър и Караджата, за Раковски, Волов и Бенковски и всички участници в Априлското въстание, за героите на Перущица, Шипка и Батак. За стрел! Ба! Огън! Апостолите на българщината, историкът Божидар Димитров и писателят, авторът на Време е разделно, академик Антон Дончев. За меценатите Стефан Шарлопов и Симеон Пешов и за всички, които допринесаха със своите сили и средства за делото, но не са вече между нас. Бог да им дари вечен живот. Така както гори този огън, така ще горят сърцата ни за България. Нека Господ ни дари с повече
доблестни синове и дъщери, които достойно да прославят и да продължат делото на дедите ни. За срещане на бъдещите поколения на нашата страна и знамето на републиката, за по-чест